Петрович. Добра идея на Петрович. Подаване в дълбочина, вдигнат флаг за засада. Този гол няма да бъде зачетен. Бирсен Карагюрен го вкара. Мисля, че имаше и докосване с ръка на Бирсен Карагюрен. А не засада. Да, точно това показва Карагюрен сега на съдията. Да видим. Засада тук няма. Ясно е. Дали обаче има игра с ръка? Трудно е да се прецени от това повторение. Ето тук може би ще се види по-добре. С рамото по етопка.